Аз мисля за всички, а те за мен рядко. Благословен съм, щом съм щастлив, даже за кратко. Знам какво търся, не е просто каприз. Жена до мен, дом и някой мой отпечатък в списък живот. Искам да съм баща, но не още, не сега, поне до 30. Искам първо да стана мъж, не мечта. Умна, красива, щастлива, тихо смен. А после се спирам и си казвам, аз самият ли съм тези неща? Знам какво търся, пак не знам какво търся. Света е пълен с лъжи, аз съм вътре до гуша. Знам какво търся, но кой ли не живее така? Всички гоним нещо голямо, а се губим за миг в праха. Хората перат пари, накрая умират сами. Всеки си има проблеми, моите просто тежат с години. Лъжата е грях, да признавам си го сам. Лъжа, за да оцелея, докато стана на прах. Казват пик, аз мисля социален е край. Хора идват и си тръгват, тишината остава край. И може би не съм паднал, просто съм спрял да крещя. Научих се да съм сам, без да бягам от себе си в нощта. Аз съм като слънцето, прикриваш го с ръка, но още е там. Дори да не ме виждаш, знаеш, че не си сам. И да, понякога аз съм проблема. Пълна тема, тежък разговор, въпросът е прост. Влизам ли в схема, или пак ще бъда пешка в чуждия отбран? Ще съм далеч, не изчезнал, просто мълчалив. Тогава може би ще ме оцениш, както и бира. Искам да рисувам, но няма с кого. Това ме мъчи всяка вечер в леглото. И ако трябва да съм честен до край, наистина не знам какво търся.